Здравейте! Искате ли да предложите нова услуга на своите клиенти? Нова козметична услуга, която да повиши оборота и печалбата ви. Аз съм Йоана Вълчанова и съм козметичен експерт вече 34 години. Работя с независими жени, които обичат дългосрочния ефект от козметичните процедури, които са неинвазивни и безопасни. Обичам тази професия. Професията на ръцете, които докосват, ръцете, които даряват. От 2005 година преподавам козметика и съм щастлива, че моите курсисти успяват. Работят, печелят и вдъхновяват. И заедно поддържаме тезата за най-красивата жена на света – българката. Затова реших да преподавам моя масаж, който задържа клиентите при мен повече от 30 години. Нарекох го Пепел Wellness Touch – българския протокол за хармонизиращ масаж на лице, шия и деколте. Това е масаж, в който докосването се превръща в общуване, а ръцете ви в езика на доверието. Wellness Spa Touch е повече от красота. Това е състояние, хармония на тялото, ума и духа. В курса ще ви покажа как да превърнете всяка процедура в личен, подписан от вас ритуал. Усещане, което клиента никога няма да забрави. Повече вижте в линка.